Излизайте ми се, върти. Давай. Кога живеете тук? От хан Аспарух по време. 681 година. Ти оптимист ли си по принцип? Не, аз съм си обикновен човек съм си. Който работят, който не работи, да си чувстват работата. Сирена имаше преди малко. За какво виеш? За какво виеше сирена? Чакай, не да я замърни. Не, исках да питам само, защо имаше сирена сега. Защо имаше сирена сега? Болно бях пари, лошо ми стана. Сирена. Нема сирена. И ние дойдохме малко да си берем тухли. И аз имам 5 деца. Не, в момента не крадем. Ние се взимаме, това не е кражба. Аз не мога да си изхрана 5-членно дете с 150-60 лева. Порядъчно пиналият Йордан Начев влезе с гръм и трясък в една от избирателните секции. Събори тъмната стаичка. Въпреки това му дадоха да гласува. Ти знаеш ли, че в деня на изборите не трябва да се пие? Ама днеска пи. А сега като си в такова състояние, знаеш ли за кого гласуваш? На три. На три съм. Нали? Къде се къпете тук? Къде се къп по клозето? По тоалетната се къпеме. Къде да се къпеме? Ако има пари, всека седмица. Ако има пари, президент ще се къпим. Според вас бяха ли взети подходящите мерки, за да се спре хепатит? Колко за ко? Епетит, ще има и холерия тук. Хората заклагат циганите. Вече излагаха циганите за кокошки с грип има. 25 и 4 ерета, 4 зайкини, 3 кози, ерета 2, само с едно кон остана. Защото и мисля, че и тя пълкашивани и аз ги заклам. За една седмица всичко туш. Виждаш ли колко пресметлив е Рома.